Здравейте, уважаеми зрители на канал 3, телевизията на народа. Започва Имате думата, вашият един час в ефира на вашата телевизия, където и днес с нетърпение ще очакваме мненията ви по поставените в предаването теми. След малко ще видите изписани телефоните за връзка с нас, а аз апелирам да направим поредна дискусия без емоции и епитети, основана на факти и разумни аргументи. Покрай всички външнополитически драми и вътрешнополитически дребнотемия, от няколко дни някак незабелязано върви една сюжетна линия, върху която искам да фокусирам вниманието ви. А именно, обвиненият за липсата на нови, забележете нови, 5,1 милиона лева, бив шеф на разузнаването Кирчо Киров, освен за фалшиви разузнавателни мисии, за които вече е осъден на две инстанции на 10 години затвор, се оказа поръчител и на още нещо. А именно на кампания, поръчена на влиятелна пиар агенция през есента на 2012 година, която има за цел злепоставянето и дискредитирането на тогавашния вътрешен министър Цветан Цветанов. По думите на авторите на стратегията, с която Вестник 24 часа разполага, по поръчение на Кирчо Киров и на генерал Румен Миланов, който от своя страна е упражнявал натиск върху Националната разузнавателна служба, за да не излизат на бял свят данните за потреби, е осъществено следното. Набиране на кръг от говорители на тема сигурност, които в интервюта, в сутрешни блокове и в медийни публикации да дискредитират Цветан Цветанов, обвинявайки го в свръхконтрол върху службите, концентриране на огромна и вредна власт в ръцете на премиера, махане на доказани професионалисти като Кирчо Киров, Румен Миланов и забележете Цветлин Йовчев, и изземване на власт от президента и, разбира се, черешката на тортата, дежурният опит за забиване на клин между Цветанов и Бойко Борисов. Обръщам ви внимание върху този факт не защото поръчителите на тази пиар кампания са фактори в днешния политически живот. Не са и дано никога не станат. И не защото е някаква сензационна новина поръчковото, а и платено с Бог знае какви пари, оплюване и манипулиране на общественото мнение. А първо, защото мина достатъчно време, за да се отчете какво всъщност се случи в сектор сигурност в първия мандат на ГЕРБ. И как, въпреки грешките, а който никога не е грешал, нека пръв да хвърли камък, от България изчезнаха отвличанията, магистралните грабежи, силовете босови на прехода и още много престъпни явления, с които властта все не намираше сили и воля да се справи в 20-те години преход преди 2009-та. И второ, защото на базата на тази учереща кампания се развиха и тезите, удобно употребени от Сергей Станишев за всичките му лъжливи обвинения по адрес на Цветан Цветанов през пролетта на 2013 година, впоследствие удобно превърнати и в реални обвинения, които пък катастрофираха, от сервилни магистрати, желаящи бързо да се докажат пред сглобената със златния пръст на Волен Сидеров нова власт. Ефтино излезка лъпено като Крайслер с антени дебнеш пред Позитано. Ефтино излезка лъпено като всички лъжи, с които Станишев и кликата му се опитаха да унищожат ГЕРБ, осъзнавайки политическата си безпомощност, доказана на всички следващи избори. Ефтино излезка лъпено като цялата червена пропаганда, която продължава и до днес. С лъжите за дългова спирала, за спрени и липсващ милиард от Европа или пък за сателитния сигнал от Бузлуджа. Но рано или късно справедливостта да съществува. Рано или късно се вижда кой работи, кой саботира, кой работи за обществен интерес и кой е готов да затрие хора, семейства и човешки съдби в сляпо преследване на личния си или партиен интерес. Рано или късно истината излиза на бял свят и се вижда кой всъщност манипулира и очерня с откраднати пари. Нещо, което сме чували от самия Сергей Станишев, очевидно познавайки хората около себе си, воден от някакъв личен опит в сферата, не знам. Да, уважаеми зрители, истината рано или късно излиза на бял свят. А от информираното и активно обществено мнение се очаква внимателно да подбира източниците на информация и авторитетите в кавички, които ръсят експертиза от екрана. Защото никога не се знае кой в каква очернеща пиар кампания участва и с какви откраднати пари е платена тя. Започва днешното издание на Имате думата с нашия събеседник Димитър Стоянов, член на партията Демократия за силна България и на Младежки консервативен клуб. Здравейте и добре дошъл. Добър ден с когото, на вас и на вашите гости. На зрителите. С когото преминаваме към първата тема днес, а именно изборите в САЩ. В последните дни, особено след преминаването на двете конференции на републиканците и на демократите, много хора казват, не харесвам Хилари Клинтън, но тя се оформи като по-малкото зло. Тъй като фактологията, върху която стъпва Доналд Тръмп, наричайки я Крукет Хилари,
корумпираната Хилари, измамната Хилари, фалшивата Хилари, много преводи има тази дума на български език. Може ли да кажем, че тя наистина е по-малкото зло, правейки паралел между двамата и особено вглеждайки се в детайлите на нейната история в периода след като беше държавен секретар особено? Аз тук бих искал да започна с една по-обща констатация по отношение на самия изборен процес в Съединените щати и това, което се случи, докато в своята надпревара Доналд Тръмп се изправи срещу 16 други кандидати от Републиканската партия. Хилари Клинтън имаше трима други конкуренти. Това са бившият губернатор на Род Айланд Линкън Чейфи, губернаторът на Мериленд Мартин О'Мали и, разбира се, сенатор Бърни Сандърс и също така бившият сенатор Джим Уебс. И тях най-солидна кандидатура беше тази на сенатор Бърни Сандърс, който бихме могли да преценим като едно от най-ярките явления в американската левица за последните години, може би от времето на Великото общество на Линдън Джонсън. Бърни Сандърс проведе една наистина невероятна кампания, но в последните дни, точно в последните две седмици, се появиха разкрития, които потвърждават събития от самата кампания, неща, които са се случили, когато имаше основателни съмнения, че нещо става там, че нещо е подправено, че самия изборен процес при демократи не върви така, както е. И с направените разкрития се оказа, че... Говорите за изтеклите имейли, че шефката на щаба на демократите открито е манипулирала резултати в полза на Хилари. Не само тя. Това показва една култура на лидерство, която е съотносима не само към сегашната дейност на Хилари Клинтън, за да получи номинацията на Демократическата партия и съответно да я се яви на генералните избори срещу Доналд Тръмп. Това е нещо, което продължава дълги години назад, още от времето, когато тя е първа дама на Съединените щати, защото даже и преди това бихме могли да се върнем още около комисията Уотергейт. Тя е една от, може, тя е единствената уволнена от комисията Уотергейт за некоректно поведение и за поведение, което е обвързано директно с различни видове корупционни обвинения. Тя е отстранена от комисията, където е участвала с юридически съвети, вече в последствие с това, което се занимава в Арканзас, в щата вече, с което са работили с Бил Клинтън преди това да стане губернатор, с фирмата Rosedale Firm, с нейни липсваща информация за данъци, липсващи данъчни декларации, такива неща. И стигнем, например, до момента, той е даже малко комичен, когато те трябва да напускат вече Белия дом, за да, нали, Буш вече избран за президент и семейство Клинтън вече се оттегля от него. Започва да изчезват други разни предмети от Белия дом. Това са дребнотемия, да, но аз бих казал, че още в първия мандат на Клинтън, в едно разследване на журналиста Грег Паласти, в една книга, която той издаде, Най-добрата демокрация, която може да си купим с пари, беше цитирана една много интересна сделка. Хилари Клинтън, преди да стане първа дама, е част от адвокатите, които обслужват компанията Quantum. След което, ставайки Бил Клинтън президент, Quantum някак набързо купуват лондонското ЕРП. След което само една година по-късно го продават на Electricité du France с над 1 милиард евро чиста печалба. Което значи, че най-вероятно, съдейки по тези пазарни нива, извода, който се налага, е, че Тони Блеер е решил да го продаде под пазарната му цена. С това, което казах, тази бих искал да дам един друг пример, но който е сходен с това, тъй като в момента има едни обвинения, които вредят в общественото пространство и в редица български медии също така, че Доналд Тръмп едва и не кандидатът на Путин и на един на Русия, който по някакъв начин ще проведе политиката на Съединените щати така, че да облагодетелства руското влияние по света. През периода, когато Хилари Клинтън е държавен секретар, се осъществява една сделка между Росатом, това е руската държавна компания за атомна енергия, и една американска компания, която се казва Уран-1, Uranium One. Тази сделка е одобрена от федералното правителство и чрез нея Росатом получава контрол върху 20% от американския пазар, от американския пазар на уран. Това е свързано по начина, че Бил Клинтън, нейният съпруг, отива с Франк Джустър в Казахстан. Това е един милиардер, който е близък с кръга Клинтънови. И там, с съдействието на Бил Клинтън, той получава една концесия за уран. И така развива своята дейност и привлича вниманието на Кремъл по този начин. И те започват да търсят начин да купят тази компания, като това трябва да мине през одобрението на Държавния департамент. По това време Хилари Клинтън е държавен секретар. В същото време, когато тази сделка се осъществява, към фондацията на Хилари Клинтън, не точно на Хилари Клинтън, но на семейство Клинтън, започват да потичат едни пари от не само от Франк Джустър, но и от компании като Salida Capital. Това е
канадска компания, която е дъщерна фирма на Росатом. Към фондацията на Клинтън тръгват едни пари и с... докато вървят тези процеси, паралелно с това, сделката бива одобрена от Държавния департамент, докато самите републиканци в Конгрес, дори представители на собствената демократическа партия, те казват, че това усилено застрашава националния интерес на Съединените щати. Начинът, по който може да се сложи ръка от чужда държава на такъв ключов ресурс за, не само за енергетиката, но и за националната отбрана. Един от многото примери, които в момента, между другото, американските данъчни служби в момента точно разследват тази схема pay to play, както се казва. Разследват в момента такива схеми, свързани с фондацията на Клинтън, и те не са съотносими само с Русия. Начина, по който по изключително конфликтен и бих казал дори опасен начин, в фондацията на Клинтън влизат пари, докато Държавният департамент оказва определена услуга или дава определено становище, което облагодетелства страната, която е внесла тази сума в фондацията на Клинтън. Един друг пример, който е свързан обаче с Иран. Шведската компания Ericsson продава телекомуникационна технология на Иран, но Федералното правителство на Съединените щати искат да ограничат, да разширят санкциите върху иранската държава. Това е периода преди отпадането на санкциите. Да, това е преди да бъде изключено споразумението с Иран. Искат да увеличат санкциите, като по това време Хилари Клинтън е държавен секретар. И докато този процес върви, компанията Ericsson дарява едни значителни суми на фондацията на Клинтън и един месец след това Държавният департамент на Съединените щати взе становище, не би било редно ние да увеличаваме санкциите върху Иран, така че да включим телекомуникационни компании. При това положение Хилари Клинтън успява ли, за мен не, но искам да чуя и вашето мнение, да запази имиджа си на политик от естаблишмента или по-скоро говорим за тежка корпоративна номенклатура? Т.е. за сливане между високата политическа класа и едрия корпоративен капитал. Говорим за компендиум между двете в случая, защото докато Републиканската партия беше разделена относно своите номинации и едновременно тъй като всеки си има определени поддръжници в бизнеса в американската политика, едновременно поддържниците бяха разделени, както и самия естаблишмент на републиканците при Хилари Клинтън, както поддържниците от бизнеса, така и самия демократичен естаблишмент на демократите, те бяха обединени около нейната номинация. Тук става дума за едно сливане не само на власт, но и сливане на много големи суми. Между другото, един водещ американски разследващ журналист, Питър Слайцър, написа една книга по този повод, каза се Clinton Cash, както има и документален филм, който наистина разкрива изключително голям конфликт на интереси между това, което Хилари Клинтън е правил като държавен секретар, който бих казал, че е доста по-опасен и доста по-скандален от това, което се случи в Бенгази, което впоследствие разкри имейл сървъра, който тя е ползвала, за който се оказа, че е имало върху него и хакерски атаки, не се знае точно каква информация е попаднала. Въпреки неколкократните препоръки на Secret Service да смени начина си на комуникация и да мине на криптирани устройства, да чуем един зрител. Здравейте! Доколко американският президент, нали, за нашия знаем, ама доколко американски президент, като го изберат, може да има еднолично влияние върху въпросите, които, разбираш ли, това да ми се разясни. Явно и двата кандидата не са много подходящи, ама доколко все едно, като стане един от тех президент, може да еднолично да казва всичко и дали може да ги ограничават там и така нататък. И още нещо искам да кажем. Значи, тая глобална българска манипулация. Банката КТБ, държавни пари в нея тогава са били не повече от 5% от парите на държавата. В другите банки много повече пари. Значи това е функция на държавата да поспира банките. На това са въпроси, които не трябва да се коментират в българското общество. За това този Гечев, този феномен, дето колко пъти се допре до банковата система и тия комунисти съсипват банковата система. Това са въпроси за това, кой комунистът не излиза и не коментира тия неща. Това е световна практика, че държавата трябва да подпира в даден момент банките. Доколкото разбрах, това е препратка към вчерашния ни спор с младежки активист на БСП. Разбрах ви, ще коментираме първа тази тема. Да чуем още един зрител. Здравейте!
Здравейте, това, че не гледате безкомпромисно е ясно, но можехте поне да гледате диагноза с Георги Ифандиев. И тогава безкомпромисно да гледаме, в къс смисъл да гледаме безкомпромисно. Как един тежък комунистически престъпник уговаря продажбата на българско гражданство на адвокати на престъпници, издирвани в Британия. Десният лондонски сетигледник Daily Telegraph го беше публикувал това нещо и Георги Ифандиев с тяхно разрешение пусна кадрите в предаването си. Този тежък комунистически престъпник е много чест ваш гост. Казва се Михаил Керемечиев. Ние вместо, айде не ние, защото аз това го правя, но вие, така, вместо да разобличавате комунистическата престъпна измет, вие точно обратното правите, лансирате. Доизкажете се и ще ви кажа, да, доизкажете се, аз ще ви кажа моите забележки към вашето изказване. Първо, няма да ме критикувате заради квалификациите, защото те са много точни, колкото и да не ви се иска на вас. Добре. Да не ми се иска ли? Защо да не ми се иска? Да, не ви се иска. Явно не ви се иска. Ако не ми се иска, вие няма да говорите в момента в ефир. Трябва без квалификации да се говори. Да, трябва да се говори без обидни квалификации. Престъпници трябва да им се каже, че са престъпници. Има закон, който вие явно не го знаете, за обявяване на кой казва престъпник е съда, а това няма нищо общо с бизнеса, с който не Михаил, а Милен Керемечиев, тъй като казвате да гледаме безкомпромисно, аз мисля, че ви имах предвид безпристрастно, но тъй като очевидно сте прекалено афектиран, сигурно сте имали предвид безпристрастно, а не безкомпромисно. Нямам предвид, а не да гледате аз какво гледам нещата, е мой... Аз какво гледам е мой въпрос. Зависими, и от кого съм зависим, вие сте последният човек, който ще ми казва. Надвикваме се, защото вие не ме изслушате, аз ви слушах търпеливо. Защото вие можете, аз като ми затворите телефона на мен, аз като приключа, вие можете да дърдорите до 6 часа, докато аз нямам тази възможност. Кога имате намерение да затворите телефона, за да може евентуално аз да кажа нещо? Когато вие ми го траснете телефона, защото ножа е във вас. Аз не праскам телефони в ръката си, държа химикалка. И така, първо, господине, вие използвате неверни квалификации, тъй като за кой е престъпник казва съда. Второ, вие имате предвид Милен Керемечиев, а казвате Михаил Керемечиев. Милен Керемечиев е бивш заместник министър в две министерства и бивш консул в външно министерство. Точно за него говоря, за заместник министър. И не виждам... Първото име много съжалявам. Така, вие объркахте много неща, тъй като за да наречете някого престъпник, той трябва да бъде обявен за такъв и точно за това, за кое сте казал. Освен това, господин Милен Керемечиев, тъй като много държите да сте точен в детайлите и ви моля да не говорите върху мен, тъй като сега аз ще кажа каквото имам да казвам. Господин Милен Керемечиев работи в международната компания Art & Capital, която се занимава изключително и само с привличане на инвестиции срещу постоянно пребиваване, а не срещу българско гражданство. И даването на постоянно пребиваване не отменя, господине, процедурите по проверка на всеки един кандидатстващ, след като е показал законно придобити средства, които да инвестира в България, за да получи документ за постоянно пребиваване, а не за гражданство, тази процедура не отменя проверката от всички служби, от ДАНС, от Министерство на правосъдието и последващата процедура, която свършва с издаване на документ за постоянно пребиваване. Всеки има право да напише всичко в Daily Telegraph. Аз нямам намерение да гледам предавания, които вие ми препоръчвате и ви съветвам, когато звъните, да изслушате и това, което аз имам да ви кажа, особено когато бъркате имена и особено когато отправяте неверни квалификации в ефир, тъй като кой е престъпник казва съда, а не вие или някой колега или някой вестник. Нали така? Едва, ако е малко доказателство за вашите зрители да разберат, че сте комунистическа подлога, аз не виждам какво повече можете да чуете. Аз не виждам какво повече може да чуваме от вас. Благодаря ви и приятен ден ви пожелавам. Да чуем следващия зрител. Здравейте. Добър ден. Добър ден. Аз искам да кажа малко, защото тази година и сега тази година. Чувате ли? Чуваме ви прекрасно. Да, съчудихме всички защо Меркел взе толкова много мигранти в Германия. И не е ли логиката тази била, ако бяха останали тези мигранти в Гърция или в България, тогава нито Гърция, нито България щеше да има, защото щяха да станат размирици. Тук, което беше лесен повод за Ердоган да прати турската армия в Гърция и в България. И тогава бяхме загинали. Така че с взимането на мигрантите в Германия, Меркел спаси
България и Гърция и Балканите от размерици. Няма ли това, тази мисъл логика? Аз поне не я споделям, защото госпожа Меркел беше тази, която ги покани на първо място и каза, елате повече, ние може да ви вземем всички. Съжалявам, но това сформира, това сформира първоначално напрежението и натиска върху така наречения балкански маршрут на първо място. Да чуем още един зрител. Здравейте. Здравейте. Добър ден. Господин Харизанов, Сергей, добре съм. Здравейте, господин. Искам да поздравя Димитър, който е моят съпартиец от ДСБ и вас, и да ви поздравя за това, че стоически издържате на тези обаждания. Да се върнем към темата. Бих желал Митко да коментира по-отблизко естаблишмента и на републиканците. И това, което прочитах вчера, е, че двама от много богатите хора, които по принцип подкрепят републиканската партия, са отказали да наберат фонд, във фонд да си пари за Тръмп. Освен това, мисля, че би трябвало да се акцентира върху политическите убеждения на Тръмп, защото дори френският президент си е позволил един израз днес, който не мисля, че е излязъл извън дипломацията, употребила някаква дума, се не сещам точно каква по-адрес на Тръмп. Смята ли Митко като такава следящ отблизо процесите, че Тръмп е подходящия президент на американците и не мисли ли, че това би било... в смисъл Клинтън по-малкото зло ли? Разбрах ви. Благодаря, господин Добрев. Надявам се да се чуем и в третата част, тъй като тя мисля, че ще ви касае също. Едноличната власт, подходящия Тръмп за кандидат и какво се случва в републиканския лагер? Доколко е еднолична властта и доколко трябва да се притесняваме? Бих искал първо да отговоря на въпрос на първия зрител, който повдигна една много интересна тема. Въпросът за едноличната власт на президента. И тук бих искал да се върне малко исторически назад. В момента, който американците приемат своята конституция, те не осъзнават каква власт дават на президента. Трябва да минат 50 години, за да дойде Андрю Джаксън на власт, за да започне да отнема права на щатите, да национализира компании и да въплощава правомощията на президента такива, каквито са наистина разписани по Конституция. И по този начин президентът е единствената фигура в американската политика, която се избира еднолично вкупом от целия народ. Той е на цялата изпълнителна власт. Властта му е контролирана, той може да контролира цялата изпълнителна власт, но Съединените щати, трите власти се контролират взаимно. Както Конгреса може да повдигне процедура по импичмент, така може да има и разследвания срещу неговата администрация и срещу самия него от Департамента по правосъдието. По отношение на убежденията на Тръмп, бих искал да вметна една реч, която либералните медии, разбира се, много бързо я покриха и не се чу нищо за нея. Това е преди няколко дни в Охайо, когато пред свои симпатизанти Тръмп каза, че Путин е незаконно в Украина и Путин, ако Тръмп е президент, Путин не би предприел военни действия в Украина. Това бяха две много важни забележки, които противно на всички подмятания за неговите проруски виждания и политика, показват, че той не би допуснал да има някакво сериозно разместване на текущите позиции геополитически в Източна Европа и не би допуснал някаква руска агресия в Украина, която между другото се случи точно когато Хилари Клинтън приключваше своя мандат като държавен секретар, заедно още с други събития. И по отношение на тези милиардери, които отказаха да подкрепят Тръмп, това са братята Кох. Да. Тръмп води финансират ти партии, това е радикалното крило на републиканската партия. Тръмп води война с тях от доста време и те никога не са се долюбвали. Особено то още по време на кампанията казваше, вижте ги тези, те се явиха при братята Кох и останете убийци за пари. Аз сам ще финансирам своята кампания и няма да зависи от някакъв корпоративен интерес. Виждайки разликата в нивата на финансиране и на особено гигантската разлика в изхарчените за медии пари между Хилари Клинтън и Доналд Тръмп, всъщност не става въпрос и за някакво кой знае какво финансиране. Очевидно Тръмп успява, създавайки естествено много противоречиви реакции около себе си, да навакса десетките милиони, които се харчат от отсрещната страна и може би в крайна сметка няма и нужда от този допълнителен привлечен ресурс. Разделяме се за реклами и ще се видим след минута във втората част на Имате думата.